Здравейте, приятели! Аз съм Воро. Здравейте, аз съм Пенчо. Здравейте, аз съм Ивайло. Ние сме от Кривите, намираме се до село Мътеница, на старт финалната контрола на организирания от нас 24-часов маратон по планинско уездане. И в това кратко видео ще ви покажем как ще се случва отчитането на обиколките и резултатите за маратона. Let's go! Трасето на маратона е с дължина 11 км и 230 метра положителна денивелация. На него има разположени 3 контролни пункта. Първият е в началото на обиколката, следващия е на най-горната точка горна контрола и последният е на края на обиколката. На тези пунктове са разположени измервателни устройства, които посредством чипове в състезателните номера отчитат преминаването през тях в електронна система за времеизмерване, която е наша разработка. Тя е достъпна в интернет и всеки може да следи резултатите от нашите състезания на нея на адрес results.kriva.org. В допълнение на контролните пунктове има и съдийски екипи, които записват преминаването и на хартия за дублиране на информацията. Наличието на 3 измервателни пункта позволява на системата да отчита отделно времето на каране, изкачване и изпускане от времето на почивки. Тук да кажем имаме тестови данни към събития в системата. Може да видим, че първият състезател в момента се намира на изкачването, вторият състезател си почива в лагера, докато третия състезател се спуска надолу. Ако кликнем в кой да е от тях, може да видим времето на негово изкачване или спускане. Тази информация позволява на вас самите да следите вашето свое темпо или темпото на вашите опоненти и къде се намират те по трасето. Позволява и нас, организаторите, да знаем точно това, а именно къде се намирате по трасето, дали си почивате в лагера, дали се изкачвате или дали спускате. И не на последно по значение, но на последно поред място, позволява на вашите фенове в интернет да следят развитието на вашето представяне в състезанието. Преминаването през трите пункта в правилен порядък е от изключително значение за гладкото преминаване на маратона, както за вас състезателите, така и за нас организаторите. Така че всяко пропускане на контролен пункт ще води до неотчитане на обиколка, а системното пропускане на контролни пунктове ще води и до дисквалифициране. Ето как ще бъде подредена и старт-финалната зона на маратона. Трасето пристига по тази пътечка ето тук. Това е измервателното устройство за крайна обиколка. От лявата страна ще бъде разположена съдийската маса, както и мониторът, който ще показва резултатите от маратона в реално време. Под дървения навес ще бъде разположен подкрепителния пункт, до него и медицинският екип, а този коридор в края му се вижда и измервателния уред за начало на обиколка. Сега ще демонстрираме и как се случва преминаването през старт-финалната контрола. Завършвайки своята обиколка, нашия състезател Иво преминава покрай устройство за отчитане на крайна обиколка, след което слиза от велосипеда си и продължава пеша до съдийската маса. Преминаването пеша пред съдийската маса е напълно задължително. Това дава възможност на съдиите на спокойствие да запишат преминаването и да говорят с състезателя, ако има нужда от това. Също така помага и с безопасността на старт-финалната контрола, където има много пешеходен трафик от зрители, състезатели в почивка, деца и домашни любимци. И на последно поред, но и по значение място, помага с по-малко вдигане на прах, който е в изобилие в района на село Мътеница. След като се увери в отчитането на резултата си, Иво може да продължи с следващата обиколка, което прави стигайки пеша до началото на коридора, където може да се качи вече на велосипеда си. Или може да реши да излезе от трасето за почивка и презареждане на подкрепителния пункт, след което отново е изключително важност да започне обиколката си, преминавайки покрай устройството за отчитане на начало на обиколка, което се намира в края на заградения за целта коридор. Отново, пропускането на преминаване през пункт за отчитане ще води до неотчитане на обиколка, а системното това действие ще води до дисквалифициране на състезателя. Няколко особености при смяната на състезатели от щафетни отбори. Номерата на състезателите от щафетните отбори имат едно допълнително ухо, на което се закача самата щафета, която е носител на чипа за време измерването в техния случай. Смяната на състезатели в щафетен отбор се извършва само пред съдийската маса. Състезателят, който ще започва обиколка, чака тук. Състезателят, който завършва обиколка, я завършва както всички останали. Предава щафетата. Състезателят, който започва обиколка, я закача.
и заминава по описаната методика. Това е всичко от нас. Благодаря ви за отделеното време и внимание. Отново спазването на тези правила ще осигури гладкото протичане на маратона, както за състезатели, така и за организатори. Това е. Очакваме ви. Чао! Се видим на старт.